Това не е просто мост, това е икона. Това е Golden Gate, златната порта към Америка. Построен през 30-те години на миналия век, по време на голямата депресия, този мост е бил истинско инженерно чудо. Дълъг над 2,7 км, висящ на над 200 метра над водата и отцветен в онзи ярък, не чак златен, а интернешнъл оранжев цвят, за да изпъква в прочутата мъгла на Сан Франциско. Всеки ден по него минават над 100 коли, а под него един от най-натоварените морски канали в САЩ. Мостът Golden Gate е едно от най-сниманите места в света и не случайно. От романтични разходки до екшън сцени в холивудски филми. Той е навсякъде, но най-впечатляващото, това не е просто мост между два бряга. Това е мост между мечтата и реалността, между миналото и бъдещето.